двамата кандидати да сте предпочели, имате нашето уважение за това, че имате мнение и че имате характер да отстоявате това мнение. Генерал Радев, госпожо Йотова, поздравяваме за стоицизма и за положителната, емоционална, близка до хората кампания, която направихте. Благодаря на Българската социалистическа партия. Ние доказахме, че сме силни и заедно можем да побеждаваме, когато ни бъде голяма кауза. А нашата кауза е България. Вие сте победители. Вие сте силни бойци и аз се гордея с вас. Поздравявам Българската социалистическа партия за това, че когато моментът е важен за България, ние имаме мъдростта да я поставяме над тясно партийния си интерес и да се борим за нея. Благодаря на всички, които не са наши членове и симпатизанти, но подкрепиха генерал Радев и Илияна Йотова. Те са победители в големите градове и в малките села. В Европа и в Америка. Сред млади, средно поколение и възраст. Те получават подкреп от членове на ГЕРБ, Патриотичен фронт, ДПС, АБВ, Реформаторски блок и други партии. И по-конкретно. От 100% вот за генерал Радев и Илияна Йотова, 12% са от членове на ГЕРБ, 240 000 души. Благодаря ви. Сигурност и просперитет, а на народа си да живее по-добре. Благодаря.